Здравейте на всички, сега момента ви поканя сряда 16 май в клуб 365, където ще празнувам 186-тия си рожден ден, заедно с единствените ми живи набори Слави Трифонов, шотландския боец и естествено за така запазената Лора Караджова. 16 май 365 майка, отделно Свищов в понеделник се разцепяме в клуб Jukebox, в четвъртък отиваме в Пловдив, заедно с Лора Караджова, промоция на новото ми парче. Искам да ги барам. И петък продължаваме с едно яко парти в Стара Загора в клуб Eagles. Отново част от рождения ми ден. И в събота отиваме до Кулата, където ще купонираме с манекенки нимфоманки цяла вечер. Неделя очаквам всички, които са били с мен цялата седмица в Пирогов в токсикология. Си починаме 2 дена като хората. Респект майка, килата 365-16 май, фьючеринг всички, които не можах да видя през седмицата. Поздрави! Веднага след като съм такова свещичките си пожелая нещо. Аре майка, ще се видим там.